Представителите на ГЕРБ трябва да се въздържат от изказвания по сложната тема Скрипал, докато не проведем коалиционен съвет. Това заяви в кулоарите на парламента лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров. Според Сидеров, политиката на премиера Борисов до момента е правилна и той няма да предприеме грешен ход за експулсиране на руски дипломати от България. Аз вчера казах много ясно. Трябва да се направи коалиционен съвет. Че хората от екипа на Борисов и мен от ГЕРБ трябва да се въздържат колкото може да се изказват по темата, която е много сложна, много деликатна. Продължавам да съм на същото мнение, продължавам да смятам, че трябва да се направи коалиционен съвет, патриоти, ГЕРБ, да обсъдим всичко, да разгледам всички информации и продължавам на политика. Тоест, да не се правят резки ходове, да не се експулсират дипломати и да се престане с тия приказки за солидарност. Все едно става дума за някакво нещо, се е случило някакъв природен катаклизъм. Имаме един неизяснен случай, имаме... Това продължава да е така. Какво решение ще вземе премиера, подчертавам, защото, пак ще кажа, неговата позиция, неговата политика до момента е много точна, много правилна. Призовавам още веднъж колегите ми, министрите, хората от парламентарната група, от ръководството на ГЕРБ, да не правят грешни ходове, да не предпоставят, да не изказват мнения, които могат да повлияят зле на дипломатическите отношения с която и да държава. Днеска чухме такива изявления. Категорично смятам, че това е грешка и че това по някакъв начин е саботиране на политиката на премиера. Какво ще направите, ако бъдат отзовани руски дипломати, вие като лидер на Атака? Аз съм уверен, надявам се силно и смятам, че господин Борисов няма да направи такъв грешен ход, да отзовава, т.е. да експлозира дипломати. Но мнение, ние не сме васална държава, не сме подчинена държава, не сме колониална страна. Имаме право да кажем, че нашата ситуация, нашето положение и геополитически, и географско, и историческо е такова, че трябва да имаме различна политика от Великобритания. В крайна сметка Великобритания напусна Европейския съюз. В крайна сметка става дума за две държави, които са извън Евросъюза. Защо България трябва да взима страна и да застава на нечи? Един конфликт, който, пак ще кажа, много, много, много има много неизяснени обстоятелства. Атака има ли място в управлението, ако бъде изтеглен посланец? Ще се консултираме, ще направим съвет също така за Атака, ако питате. Аз смятам, че това засяга и коалицията Обединени патриоти като цяло. Аз смятам, че, пак ще кажа, е нужен коалиционен съвет. Час по-скоро трябва да стане. Сега ще търся връзка с премиера, с останалите участници в коалиционния съвет и се надявам днес втория се състои най-късно утре, за да може да имаме точен анализ и правилно решение. Преди малко обаче господин Цветанов каза, че се разбира и е на едно мнение по въпроса за действия, а не само на думи солидарност, с една част от Обединените патриоти. Ами действия както останали? Действия какво означава? Той каза ли, че иска експулсиране? Не каза едно към едно, но това означава действия и актове като останалите. Еми действията могат да бъдат различни. Точните цитати са солидарност и това, че Европа няма да ни попусти. Това е цитата от господин Цветанов. Не го казва в прав текст. Каза, разбира се, че трябва действия, също цитата. И пак ще кажа, че е грешка да се правят такива изказвания. Грешка е в момента преди да сме чули позицията на премиера, на правителството, да се правят каквито и да било изказване по темата. Пак ще кажа, трябва да направим коалиционен съвет. България трябва да има балансирано поведение в този случай. Не трябва да се правят дипломатически ходове, които да прекъсват. Една част от патриотите обаче били на друго мнение. Питайте всеки един от тях, може да питате, тук са и колегите от двете други партии. Питайте ги директно. Аз казвам това, в което съм убеден и пак ще призова всички хора от екипа на министър-председателя да се въздържат от изявления, излияния за солидарности и други такива чувства и страсти, защото това е вредно за страната.